Господи, благодарим Ви, че ни събрал отново, ти си тук посред нас, да изпълни своето обещание. Ние сме дошли със своите скърби, болести, страдания, проблеми, нужди, благодарения. Носим и имената на нашите брати и сестри, които са в отеснение, които са болни, които са измъчени. Молиме Те да погледнеш милостиво към всички тях. Амин. Те са стотици хиляди, но ние Те молиме за тези, които пред нас стоят и пред Теб и са в по-тежко състояние. Мило за Виолета Стоянова за пълно изцеление. Мило за Мария от Елин Феница също заболяване за пълно изцеление. Ние Ти благодарим, че се подобряват. Мило от Елена от Пловди за същото заболяване. Мило от Мария от Кокорево, Ямбоско, и тя е по-добре. Мило за Семенушка, която оперира на главата от тумор, и тя е по-добре. Мило за Мирослав, придай му вяра, Господи, да не се колебае, да не се лута насам натам. Благодарим Ти и за него. Молим Ти за Калинка, Господи. Костният мозък не произвеждаше кръв, а сега произвежда в изварено големо количество излишна кръв. Ние Те молим съвършено и целени и на майка и Славка, лекарите са спрели всекакви лечения, но сега вярваме, че е Твоя ред Ти да се намеси за пълно и целени. Мило за Крум, онкологично болен, два пъти опериран в Чехия, наш брат. Мило за Димитър, рак на дебелата червойна, хемодиализа, по-добре ходи. Молиме Те за съвършено и целение на Фиданка, която е с вътрешна херния. Молиме Те за Полина, COVID-19, сестра Поли и особено майка и Пенка, която е също в тежко състояние в COVID, в болницата, а и съпруга и Димитър на Поли. И тримата са болни от COVID. Защити ги и цели ги и помилвай ги. Мило за Олена, рак на дебелото черво, която се е лекува в момента в Турция. Господи, измени се на тия хора. Молим Те за парализираната Антония, за Мартин, за Мариан от Велико Търново, също парализиран, за Петър Чекаров, също парализиран, за Йордан, също парализиран. Мило за сестра Цветанка, болки в кръста, в дясната ръка, за Гергана на колената, за Тимчо нападение от нечестив дух, който от време на време го атакува. Молим Те за пълно изцеление на Норчето, за Димитра и особено за Любослав. Майка му предполага, че го атакуват магиоснически духове. Този пълен отличник сега изведнъж се е сринал. Минко от Търново, Господ, от Троян, Господи, изцели в ръката му. Молим Те за Васил, за Мария Янко от Правец, за Северина, също проблеми на кенеталите от Пазаджик и цари нея и благослови съпруга и Георги и сина и Калуян. Мило за Криси и за Розалия. Да, мило за Десислава от Червен брак. Мило за Милчо, благодарим Ти, Господи, че го разбързи и освободи от Твоя нечестив дух, но сега го е хванала нека паника така. Мило за Панталей и Христо, мило за Павел, дископатия, мило за Наско, Десислава, Михаил, Германия, мило за Антонио, Елия, Теодор и Лили, мило за Лиляна от Люлин, молчен у Хармонизи, мило за Георги, от Инсулт, но е по-добре, благодарим Ти, всичко е добре, ръката му се подобрява, благослови и съпругата му Теменушка, Павел, Петя, Раница, помилвай цели и дом. Молим Те за Анастасия, 2 години и 3 месеца, от някаква шарка е болна, ние знаем, че децата минават през тия шарки,
майка й да се отпочи Гергана Подмана и Красимира, 50 годишна и Тол, Боже и Саша и съпругата му Зарайни и Краси от Юни, за Мария и Александър Георгиеви, за Мартин, за нова работа, за Катя Венцислав и Игор, също за покаяние и нова работа, Ожан Петър и Люба за покаяние, Васил и Мария, за Петка, за Петко, Волко, Снежана, Иоанито от Англия, за Иоанна и Кирил, благодариме ти, че нещата започват да се подобряват и вярваме, че всичко ще се оправи. Милост за Недялко от Италия, милост и за Николай и семейството му, Диана, Христо, Моника, Ирина, Господи, в Сингапур помилвай ги, благослови ги и пази ги. Никола и Русица, синове снахи и внуци в Чехия. Валери и Юра, синове, снаха и внук в Германия. Хавина, родители и прародители в Англия, брат Йордан в Швеция, брат Георги в Финландия. Пресвитер Димитър, Танка и Кирил в Чикаго. Методи и семейството му в САЩ, Марияна Незраща и Теодора Незраща, Господи помилвай тия момиченца и цели очите им да прогледат, Ивайло и семейството му, Юлиан от Благоевград, Петка Рачева от Добрич, дъщерята и двете и внучки, Красимира от Люлин и още 160-260 души, молим те Господи и за Красимира и Емилия, които са атакувани от нечестиви духове за Николай и майка им. Господи, благослови ги, благослови ги нас, които стоим тук на това място и те молим за нашите родственици, които са около нас, близки и далечни, където и да са, пази ги, помагай им, Господи. Всеки един от нас има нужда от Твоята защита, благослови страната ни, опази България от катастрофални земетресения, от торнада, катастрофални наводнения. Вразуми нашите управници, Господи, да не злобеят едни срещу други, но да мислят за доброто на този народ, да се опомнят, да се спестят и да намислят само за себе си. Господи, смили се над народа ни, благослови пастирите, проповедниците, свещениците, митрополитите, патриарха, Господи, благослови всички Твои служители, слава да бъде името Ти. Исусе Христе, Сине Божи, помогни ни да се подготвим, да Те посрещнем, защото белезите на последното време се изпълняват. Мнозина ще се намразят и ще се предават, и ето предават се и се мразят. Господи, пази ни от омразата, пази ни да не се отклоним, пази ни, Господи, да не загубим душите си. Ние искаме да бъдем с Теб и с Твоите свети и в Твоето небесно царство. Слава да бъде името Ти. Благослови брат Васил, сестра Цецка, Антонет, Иво, Светелина и дъщери и внучките им, Господи, помилвай ги, пази ги от всяко зло. Мило за всички Твои люди, молим Те за Ели и сестра и дома на сестра, и за Боряна и дома на Боряна, и за всички други Твои люди, за брат Патриков. Молим Те, Господи, за сестра Цонка и Иво, за брати Иван и семейството му, за сестра и Господи и за нейното семейство, слава да бъдали, молим Те за брат Панчо и неговия дом, за брат Христо и неговия дом, молим Те за сестра Виолета Стояна, отново и отново Те молим за пълна победа и пълна изцеление. Благослови децата й. Господи, помилвай, слава да бъде на името Ти. Милост за всички Твои люди, Господи, по лицето на целия свят. Молим Те, спаси ни, помилвай ни, молим Те за съвършено изцеление на брат Георги, който
Луче и Слънце, гай, добре, но лявата му ръка все още не го слуша напълно и цели лявата му ръка да бъде съвършено и цели. Благослови всички Твои люди, бъди с нас тази вечер, помагай ни, ръководи ни, най-вече те молим и дай ни сили да изпълняваме Твоето Слово, това, което четем, да го изпълняваме на практика, за да не бъдем забравливи слушатели, но внимателни изпълнители на Божието дело, за да имаме добър успех, където и да отидем. Слава да бъде Негова ти, поклон на святото ти име. Амин. Георги. Георги, възседнал е един кафяв конф. Пълнал му е юздата и го е възседнал. Седи на место. Чужда сила да не приеме. Пак попейте ми думите, думите на живот. Na Boga zbav.
песен, проповед. Той 15-та, ако искат. Ако не е предал някой живота си на Бога, сега е времето. Искате ли 115? Откак съм бил спасен. Да, насетихте мелодията. Вече много чудна песен пея. Чудна песен не пея. Юли ми се обади,
Една сестра му е изпратила едно откровение, че вижда Исус Христос, който идва към нея, но плаче. И тя го пита: Господи, защо плачеш? Плача за проповедниците, които загубиха душите си, като започнаха да изопечават Словото. Плача и за църквите, които тия проповедници успяха да ги умъртвят. Коя църква умъртвят? Която не ражда нови души. Църква, която не ражда нови души, тя е мъртва. Коя жена е умъртвена? Коя отрова умъртвена? Която не може да ражда. А не ражда нови души, защото църквите се превърнаха в театри, място за разнообразие, за веселба, но за нови души. Сега аз си спомня, като пея тия песни, че наистина в живота ни имаше голяма радост, когато Господ ни посещаваше, когато се раждаха нови души, когато повярваха нови души, когато отидех при някой мой приятел и роднина, и той е бил невярващ, и той повярва. Дни наред след това аз се радвам за този човек. Изпълваме радост. И това, а сега църквата какво прави? Не ражда нови души. И сега аз чух на миналия път Тонка, че е радостна, защото брат е казал: повярвай, кажи на Петър Велев, че съм повярвал. Нали? Кажи му, че съм повярвал. Голяма радост е една душа да се повярва, да спаси една душа. Цялата църква и небесните... И небето се радва, ангелите се радва. А Исус плаче. И тя: защо, Господи? Защо плаче Исус? И на два метър дошъл до нея и казал: колкото е разстоянието между мен и тебе, толкова и времето на моето дохожда. Много скоро ще дойде. Много скоро ще дойде, защото проповедниците загинаха, църквите умъртвяха. Църквата не е театър, църквата не е място за развлечение, църквата е място за сълзи, за покаяние, за викане. И сега като ги пеят тия песни с тая радост, аз си спомням тая радост и затова съм ви казал, че се нервираха хората около мене, бесяваме твоето спокойствие, защото аз постоянно се радвам. Каквото и да ставаш, ама уволняваме. Слава на Бога, че ме уволнявам. Наказване. Слава на Бога, че ме наказват. Немаше сега на някой му кажеш една дума и той вече реагира и почва да не го дума. И сега тук искам да ви кажа, понеже и брат Патрико направи забележка, там да не се седа на това место, там трябва да седи Исус. Или ако дойде, да дойде да седне патриарх. Вие си сърди. Във всяка църква, в която влезнете, трябва да спазвате, правилата в тая църква. Мога ли се мога? Нещо това, като отидем по църква, ние искаме да променим правилата. Тук много пеят. Тук пеят като умрели. Тук па не знах. И все не ни се угажда на нас, не ни се угажда. Отиваш в православната църква, ще спазваш правилата в тая православна църква. Тук е православен параклист и тук трябва да спазваме тия правила. Отиваш в конгрешанската църква, те си имат правила, нали? Става една молитва, една песен, нали? Не може да се променя, ние не можем да ги променяме. И това ние сега ще прочетем от колкото, какво трябва да правим. И не го правим. Не го правим, затова църквата е мъртва. И аз вярвам, че това откровение даден на тази сестра е от Бога. Директно от Бога. Исус плаче, защото проповедници и пастири са мъртви. Мъртви са. А църквите замъртвяли и не могат да раждат. Не раждат нови души. Не се раждат нови. А какво казва той до една от църквите там в Мала Азия? Какво да прави ангела? Да пази това, което е на умиране. Да не би и то да умре.
да не пие това, което е намерено да си загуби душата, защото се е разболяло или нещо е станало и да похули Бога и да си загуби душата. А то това е най-важно. А това е живот. Нали, ето аз съм на 86 и 7 месеца. 87 месеца. Кога бех дете, кога станах дядо мраз, нали, и остарях. Толкова бързо минава живота. И колко да стана, айде да стана то. И 110. И кога, какво е това? 10-15 години минават и заминават. Не. Кога беше смената тук на 90-та година, 89-та? Сега, кога минаха 30 години? 30 години минаха. За много време. Не ги усетихме кога минаха. И толкова е късо това разстояние и не си заслужава да се препираме, да се караме, да спориме, да доказваме кой. Почва ли някой да ти обяснява, изобачава писанието, бяга от него, отстранявай се. Отстранявай се, но си задължен да му кажа, човече, пътуваш към ада. Дева Мария не е родила никакви други деца. Това е ерес, 5 момичета и 5 момчета. Лъжа. Отстраняваш и не говориш с него и не се занимаваш повече. Защото това е задача на дявола. Ние това да се занимаваме. С тия лъжи да се занимаваме в църква. И тогава естествено, вместо да се молим за нови души, за покаяние на нови души, да се спасяват нови души, ние се занимаваме с тия работи. И трудно ни е, но ще трябва всички да приемат. Всички лоши, добри, нали? Рода казваха, има три категории в България, лоши, добри и шофьори. Ама и шофьорите трябва да ги приемаме и те, защото ги поддават от време на време как се бият. Бият се, нали, спират по пътищата, сега пък нали, има такива с телефоните, страх да го и снима, спира, отива при оня рита го и почва да се бият. Защото му е вземал предимството. Предимството му е вземал. Големото предимство. Пускай го да върви. Уважаеми. И затова молим се, да се молим, той Юрий ще донесе това откровение, но аз вярвам, че от Бога. Защото аз на времето, когато имах това откровение за Негово Светещество Патриарха на България, че отида в Ада, Патриарх Кирил, и че председателът на 50-ния съюз отиде в Ада, аз се чудех и казвам, Господи, това не може да бъде. Как е възможно? Водачите на православната и 50-та църква са водят в Ада. И онзи ден Димчо ми пуска една проповед на един брат и той разказва цялата история. Каква е била? И те са били точно такива хора. А когато аз се чудех и викам, Господи, не може да бъде, тогава сънувах сън, че на пазара, на женския пазар има една огромна църква. Огромна! Влизам вътре, празна. Обаче има вон, моната вона, столко големи букви е написан. Всички църкви и вероисповедания в България са отпаднали от силата на Божия дух. Защото ръководствата им са извършили предател. Това пише там. Ама преди това, като го знах, виждам с такива букви написано Слава на БКП. Не може църквата слава на БКП. Не може и затова казвам на тия, които, нали, брат Русинов, разказваше за един носиш ли нещо от този свят. И сега забравих да кажа оне път. Носиш ли си партийния билет от този свят? Ми носа го. Е там. Отляво. Защо? Защото не може да се служи на това нещо. Не може партиен билет му стоиш нощното шкафче и той е пастир и пропагандист. Не може, разберете го. Не може да стоиш на Мохамед и на Исус. Не става, не върви, те се отричат. Не може. Не може. Ама ние, нали, ще приемеме, че Исус е Син Божий, ама нема да вярваме, че е възкръснал.
Напразна е вярата ви. Напразно ходиш на църква, ако не вярваш, че Исус е възкресен. Така е записано. Празна е нашата проповед. Празна е вашата вяра, ако не вярвате, че е възкресен. Ако не вярвате, че той идва. Ама белезите му се изпълняват. Виждате, в последно време белезите му се изпълняват. Взаимно мнозина ще се намразят, мнозина ще се предават и се предават и се предават. Точно сега живеем това, в това време и то е последно време. И сега да прочетеме нещо от Божието Слово, което следва, втора глава ли беше? Трета. И тъй, моля всички човеци да се правят просби, молитви, молби, благодарение за всички човеци, за царе и за всички, които са на власт, за да прекараме тих и мирен живот в пълно благочестие и чистота. Защото това е добро и угодно пред нашия Спасител Бога, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината. Защото един е Бог, един е ходата и между Бога и човеците, човекът Христос Исус, който даде себе си откуп за всички нещо в свое време за свидетелствано. За което аз съм поставен проповедник и апостол, истина казвам в Христа не лъжа, учител на езичниците в вярата и истината. И тъй, желая мъжете да се молят на всяко място, като въздигат чисти ръце, без гняв и съмнение. Също така и жените, облечени прилично, с срамежливост и целомъдрие, да се гиздат не с плетенки, ни с злато, ни с бисери или драгоценни или скъпоценни дрехи. И с добри дела, както прилича на жени, които са, се посвещават на благочестие. Жената да се учи в безмълвие, в пълно покорство на жена, не позволява да получава нито да господства над мъж, жа. Но заповядам да бъде в безмълвие, защото по-напред биде създаден Адам, а после Ева. И не Адам биде превластен, а жената биде превластена и падна престъпление. Но ще се спаси чрез раждане деца, ако пребъде в вяра, любов и в святост с целомъдрие. Протестантския превод, ако децата, значи тук е, ако тя ще се спаси, ако тя преведе, защото той брат Иво ми направи забележка, защото аз го прочетах един път от протестантския и казвам, тук пише за нея, не за децата, а там пише, ако те децата преведат във вяра и целомаде. Еми децата, спасението е лично. Майката може да спаси, ама дъщерята може да си замине. Майката може да е светица и дъщерята да е проститутка. Нема да стане. Спасяването заради майки. Ако тя превъдва, затова този превод е по-правилният, поред мен. А от друга страна пък ние знаем, че Господ изисква от родителите, нали, от родителите, да отговарят за възпитанието на децата си, значи за, или заради синовете му, Господ каза, аз ти бех обещал,
че твоето потомство ще умира в дълбока старост, сите на дни, но сега няма да бъде така. Заради това, че твоите синове блудваха около скинията и взимаха още недоувряло и недоопечено и съблазняваха моя народ, от сега натам твоето потомство ще умира в средна възраст. И после четем по-натам, че един от пророците, Соломон заповяда да го убият и се изпълни пророчеството на Божия човек, който каза на Или, а той беше потомък на Или. Умря в средна възраст. И така, нещата са свързани. Така, може да седнете какво трябва да прави. Това е любимият текст на брат Христо. Да се молим за всички човеки, високо поставени, ниско поставени. Аз също съм съгласен. Да се молим за всички човеки. За високо поставени, ниско поставени. И сега имаме време. Да се молиме. Сега е времето да се молиме. Но трябва и да благовестваме. Хората да открият, че няма друг ходатай. Няма друг. Няма Мохамед, няма Моисей. Няма никой, който да застане пред Бог Отец и да каже, моля ти се, смени се за Петър Велик. Няма друг, освен Исус. Няма друг. Един е ходатай. Те го четем и го чути. Човека Исус. Той е ходатай между Бога и човеца. Друг човек не може да отиде. Много пъти сме говорили. Димитър Куличев го повтарате. Бог е огън. Грешният човек не може да отиде при Бога, защото ще изгори. Ще изгори. Освен това аз имах откровение за един брат пастир на Бачо Киров казал към Вона. Исус е бил разпънат съвършено гол. И на другия ден аз сънувах сън, че дойде от небето един ангел и е така го плесна през устата. Така го удари и той пастир се разболе от рак на белия дроб. За една дума. Не знаем какво говорим. И сега тая сестра е получена. Пастирите и проповедниците по църквите са мъртви. Мъртви! Страшно е! Страшно е! Църквите са мъртви. Не раждат души. Нема, не се раждат нови души. А какво се ражда? Театър. Пляскане, скачане. Дето казваха на времето, здравей живот. Здравей живот, живеят си живота, ходи си на цичка, пляска, рипа скача. Молих се за един пастир. Господи, не влезна ли в небето? Не. Защо? Финансови престъпления. Финансови престъпления. Ревето е пастир пред мене, сълзите му падат пред очите, финансови престъпления. Взимали пари от църквата, правил си я далавери, купил си една къща на морето, една в Сандански, един апартамент тук, здравей живот. И проповядва на хората да се обичаме, да се почитаме, но когато умира, оле-ле и реви са сълзи. Нема да влезе в небесно. Защо бе? Господ ми каза, че нема да. Можеше да правите? И можеше. Можеше. Става пред църката и казва, брата и сестри, аз му потребих с църковни средства. Купих си била на морето, била сандал. Сега ги подарявам на църквата. Те не са мои, те са на църквата. И влизаш в небето, бе, човек. Обаче, користолюбието не му дава да го каже. Как ще си загубиш? А за какво му е на свят вилата на морето и вилата в Сандански? За какво му трябва? Но там ще се събуди. И мъжете да издигат ръце на всяко място за молитва. На всяко място ли се молим? Не се молим на всяко място. Като влеземе в ресторанта, като отивахме в стола да се храним, моите колеги казват, гледай сега твоя брат Цветан, какво ще направи, като вземе храната. Брат Цвето взима, слага си храната на това, слага си ръце така и почва да си моли.
И целият завод гледа как ръцето се моли и му се подиграват, естествено. А като му се подиграват, какво става? Той получава награда, а те осъждени. Този ден Димчо ми показа, и аз го вярвам това, те са го снимали по време на комунизма, един християнин го съдат там в завод ли е огромно помещение и той говори както трябва да говори. Аз повярвам Господ Исус Христос и Бойта и целия завод. Смея се там хора. Защо се смея? От простотия, от незнание, от глупост. Какво ще стане с този наш брат в Русия? Отива в небето, а те се вълнат къде? Се вълнат там при дяволите и там ще се смеят. Там има да се смеят, да се крекат, колко се искат. Защото аз съм свидетел на тия хора, които в моя присъствие похулиха Бога и си заминаха. Защото Бог поругаем не бива. Не е само така. Бог е любов, Бог е мил, не се притеснявайте, не. Притеснявайте се. Притеснявайте се и внимайте на устата си, кой излизат от устата ви. Защото любо го чух да псува Бога, умре сина му и след малко след него и той си замина. Кот се го чух да псува Бога и той умре. Подиграва се Асен с тия, които говорят езици там в Енде. Говорят, вика, откачени. Такива от качалки говорят разни езици. Селе, къде е Коце? Коце изгни. И ти си тръгнал натам. Защо съм тръгнал? Защо се подиграваш, което не знаеш? Ти не знаеш какво се подиграваш. И само след една седмица и Асен замина. И Асен замина, защото не знаят хората какво говорят. А що не знаят? Защото не са просветени. Защото пастирите не говорят истината. Не може пастири да настроят пасомите срещу Дева Мария. Петър Велък проповядва и там зад него има една икона. Да. Нали, снимал ни е тук брат Иван. Има икона. Леле, какво представление има икона, дето Петър Велък проповядва. Икона е. А другите дела. И какво да правят жените? Как да ги слушаме сега тия пастири? Съжалявам. Как да го приемат? Гледам българска християнска телевизия. Наредени са. Наредени са пастири. Между другото само познах брат Павел Игнатов. И другите пастири са пастири. И една жена, напудрена, нагласена, гримирана, подстригана високо, с толкови токчета, с толкови такива обици като конски подкови, ги помазва, помазва ги. И това Божие Слово. Строили са табите и тя ги помазва. Не, може да помаже некои. Може да помаже детето си, внучето си, е болно. Прилитаво, ще стане, ще вземе в слово, ще го помаже. Всеки една от вас може да го помаже. Ама пастирите са срули там и тя ги помаза. Какво е това? Отстъпление. Мъртва църква. Това е истина. И го казвам аз. Свети Иван, богослов. Жена, гримирана, постригана, панталони и така нататък. Взима думата в църква, гърми, говори. И задачата ѝ е да унижи девицата, да унижи девицата, да унижи Дева Мария. Тя ще се облече както си, ще се гремира, ще се направи на момче и младеж, поснал коса като жена, подхилва се като жена, като блудна жена. Подхилва се като блудна жена. Каква е задачата му? Да унижи девствеността, да унижи той, младежа, е некъв. Всичко това се прави умишлено, за да се вкара греха вътре в църква. Само че става страшно. Идва Исус и ще каже, ти отляво, ти отясно. Какво да правят мъжете,
на всяко място да издигат ръце за молитва. Какви ръце? Чисти! Какви още? Негневливи! Какви още ръце да издигат? Да се молят без съмнение. Не да се молят, може да стане, може да не стане. Може да бъде, може да не бъде. А без съмнение, че Господ чува, че Господ е между нас. Хвалете го, славете го, защото като ви говоря на вас и аз някой път. Ами да, ето, сънувах сън, че трябва да пия от това работ, какво беше там, от глухарче. От глухарче. И глухарчето се издига на пиедестала на слава. Глухарче. А Господ го не. Сънувах сън. Първо, благодаря на Бога, че Господ ми показа да пия тая билка. Благодаря на Бога, че Господ каза на една сестра в Германия. Петър Велен да пи отвар от шипки. Ама шипките не ме спасяват. А Господ, той е сътворил шипките, той е сътворил глухарчето. Но Господ на първо место. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти за шипките, благодаря ти и за глухарчето. Но не проповядвайте, не говорите благодаря на шипките, благодарение на глухарчето, благодарение, а Господ го няма. И по-натам за жените какви трябва да бъдат? Работата е много ясна. Жените облечени прилично, с срамежливост и целомъдрие да се гиздят, а не с плетенки, ни с злато, ни с бисери, ни с драгоценни премени. Драгоценни, малко е на славянски, или скъпоценни дрехи. Защото тия скъпоценни, нали, обичат особено жените, хубави дрехи, да им се внесат от Америка, от некъде от Индия, от нещо да се облечат, да са лъскави, да се отличават от другите. Сигурно знаете, че на българските жени по време на турското робство е било забранено да носят цветни дрехи. Знаете ли го това? Българската жена не е имала право да носи цветни дрехи. Циганката е имала право. И затова циганките, знаете, с какви шарени дрехи. Жълти, сини, бембени, българите, сиво, такова тъмно-синьо, тъмни дрехи. Обаче без да знаят нашите поробители, са изпълнявали Словото Божие за българките. И българките са научили да не се кичат так толкова много. Но сега, понеже мъжете или родините ходят по чужбина, оттам ще им донесат шарени дрехи, нали? Да се облечат с шаренути. А от тия шаренути някои са и изографисани, ние ги виждаме, нали? Когато го говориме и ни вярват, или им укоряват, и Димчо го укоряват. Писано око, триъгъл, има го и по църкви. Обаче го показаха оня ден по телевизията, младежка организация на франкмасоните, се кълнат пред едно писано око. Да го видите по телевизията. И да видите какво правят. Горко на тия младеж. И те са в църква. И църквата ни поканиха такива младежи в Стара Загора, които са си образували там младежка организация. Без ние да се усещаме, че тази организация е масонска. И тя е вътре в църквата. И така, нали, се разбрахме как трябва да се обличат милите сестри. Скромно. И да се кичат с добри дела, както прилича на жени, които са се посветили на благочестие. И тук е нещо, което не се изпълнява. Жената да се учи безмълвие и пълно покорство не на жена не позволявам да получава нито да господарува над мъжа. Не позволявам.
И оттам идват всички проблеми на семейството. Бог не позволява, обаче те си позволяват. Нали? Така е, Панчо. Защото Панчо ми казва, мъжете са дезертирали. Те са дигнали ръце и цари и са казали, еми командвайте, жени, дай да ние ще слушаме, викайте, командвайте, бърборете, говорете, обаче да почват шамарите. И тия шамари, оле, откъде ми дойдоха? Ми оттам ти дойдоха. Оттам ти дойдоха, защото не слушаш мъжа ти. Защото искаш ти да го командваш и ти да се налагаш. А не можеш да се наложиш, защото така Господ е наредил мъжа да е малко по-силен от жената. Не знам дали знаете, но има едно обучение, казва се самбо. Нали се чува? Да. Самозащита без оръжие. И знаете ли какво учат момичетата и жените как да се защищават? Да изритат мъжете в областта на гениталите. А знаете какво казва Библията по този въпрос? Такава жена да бъде убита с камък. Има ли разлика между това, което говори Библията и това, което ги учат в сам? Огромно. Такава жена, която посегне да ритне мъж, гениталите да бъде унищожени, убита с камък. И затова ви казвам, внимавайте с тези източни религии. Ама сина ми иска да учи, ама да учи, ама не знаеш какво учи там. Защото преди да излезе на състезание, го кара там да повтори няколко думи. А тия думи са някакво заклинание пред някакъв бог. Индийски или китайски бог. И това отклонение. И после чудиме, оле, какво стана? Сина ми, дъщеря ми чуват гласове. Ами ще чуват гласове. Чуват. Сега ние се молиме за една сестра от Червен бряг. Обажда се от години. Нападат ме, майка ми се намира, занимава с магии, ходи по гробищата, върля пръст от умрени там по... и всичките тия бесове идват върху мене. Обаче накрая ми се обади и каза, ами аз съм участвал в такива ритуали. Ами като си очаква, защо не се изповядат? Защо не се откажеш от тия ритуали? За да се оправят нещата. За да се оправят, тогава се оправят. А не, че майката е виновна. Тя е виновна майка, че ходи по гробищата, занимава с тия глупости. Представете си какво представляваме българите. Комшията оди по гробищата, взима пръст от... Това съм го видял с очите си, от едно семейство. Красиво, хубаво, добро семейство. На пружината, на спалнята е вързан един чорап с пръст, с земя. Отдолу. И те се карат, цяла нощ се бият и се карат. Той е знал ли някой в техната спалня и е вързал тази земя от гробище. И после дойдоха, може би, същите пророци да им направят, да им разтурат магиите и така разтуриха, че унищожиха дъщери си. И народа не знае. И тия хора ходят на църква, и ходят на доктор Ломпи, ходят в Александър Лекс. Ход на църква, но не са наясно. И тук жената ще се спаси с раждане на деца, ако препътва в вярата, в любовта, в светостта, в целомъдрието. Ето ги условията пък на жената. Вяра, любов, светост, целомъдрието. Да не изневерява на мъжа си. Да не издирава и той да не издирава на жена. Но има нищо, ако е издирала, да се покая, да изповяда греха си и ще живее. Ясни и прости са правилата. Ясни и прости, само че трябва да се изпълнява. Трябва да се изпълнява. И сега, правила има навсякъде. Правила има по църквите. Затова и говоря. Тук в тази църква има такива правила. Там по най на Бачо Киро има други правила. Отивате, слушате, седите и се съобразявате с правилата. Не сте вие, които ще промените правилата. Не съм аз, който ще отиде и ще променя правилата и тук ще дойда на свещеници. Не така, така.
Не може ние да нареждаме. Тук има някакви правила, има някакъв ред. И този ред трябва да се спазва. Трябва да се спазва, защото Бог е какъв? Какъв е Бог? Бог на реда. Бог е Бог на реда и Бог не е Бог на безредие. Дяволът е Бог на безредие. Той обърква неща. Той създава бъркоти. И хаос. Той създава бъркотиите и в Народното събрание, и в Министерски съвет, и къде е, където стават бъркоти, и там е дело. И в семействата, и в семействата, и по бойщата, и разправите. Нали, казах при миналия път, че на охранителите, на ресторантите е разрешено с завод, ако не, с закон, ако някой се напие и почва да дига гюрантия, да го хванат и да го изсвалят от улица. Полицията няма нищо да им каже две думи. Защо? Защото те спазват реда в ресторанта. Трябва да се спазва, а не да се налагаме ние. Добре, нали, ще се молиме. Нали, аз съм записал тук 200 души. Първия лист го прочетах, така ще правя и занапред. Ще се моля първо. Първия лист, втория лист, след молитвата и после, който е дошъл, напред е чул, който не е, ама моето има го няма и няма го, защото нали, не беше тук. А сега ще се молим за втория лист и за третия лист. Ако имате свидетелство, да свидетелствате. Братя и сестри, благодаря на Бога, че съм тук и сега тази вечер. Благодаря на Господа за всеки един от вас, за молитвената подкрепа. Благодаря ви за всякакъв вид подкрепа, и морална, и финансова. Наистина преминавам през тежко изпитание, но благодаря на Божията милост. Благодаря на Бога за силите, които ми дава, чувствам се така доста по-добре и благодаря на Бога, че можах да дойда тук и да прослава Бога. Благодаря на Господа за това, че пътувахме до Монтана с малкия ми син и през Петрохан на три пъти имахме атаки с колата и с внучето ми. Но наистина усещах така мир и бях спокойна, въпреки че колата застана в един момент на баир. В този момент брат Тошко ми се обажда, ведо ми му казвам само, че имаме проблем с колата. Изговори кратка молитва и колата на мига тръгна. Продължихме. Следващо спиране. Напълно изгасва пака там с завой, след завой. Звъни ми една сестричка, две думи дет се казва, каза: Господи милост, Боже помогни им. И отново продължихме. По чуден начин до София сме се прибрали. И благодаря на Господа за това, че на сина ми му казвам: ти си технически по-вещ, аз не съм. Даже и брат Тошко, нали, ме попита там за някои неща, за които аз не можех да му кажа, нали, какво се случва, нали, с колата. Но казвам единствено и само на Бога, благодариме за Неговата милост, за това, че по чуден начин се прибрахме. Благодаря на Господа за това, че днешния ден бях на заболекар и за това, че заболекара, втори път отивам при този заболекар тази и миналата седмица. И той ми казва: наистина, понеже имам проблемите, са свързани с дъвченето и с атаките, които са в стомаха. И казва: но ние, казва, сме човеци от плът и кръв, но велик е нашия Господ. Направо такава топлина ме заля и благодаря на Господа. Той ми казва нещо от словото, аз с реплика му отговарям. Аз кажа нещо, той ми отговаря с словото.
Благодаря на Господа за това, че казва, ние сме с ограничени възможности като човеци. Това, което можем да направим, ще го направиме. Но там нататък казва, всички сме в Божите ръце. Благодаря на Бога, нека Бог да го благослави ръцете, които работят, нали, чрез Него. Господ те води. Виж при какъв завлеката е завел. Наистина благодаря на Господа. И наистина съм благодарна и за всичката подкрепа. Бог да благослови всички. Еми, дигаше ръка, Емиле. И аз така и напоследък имам доста свидетелства. Съжалявам, че не съм си ги написала, защото не ги помня. На момента сега чакаме ни път всички да ме. Но благодаря на Бога, че моя син пътува от Америка и със семейството си мина през много изпитания, но живи и здрави дойдоха тук. Да съм по-кратка, нали, прибраха се и благодаря на Бога. После моя внук на дъщеря ми, малкия внук имаше, той учи във френската гимназия, имаше много голямо изпитание. Обадих се аз на брат Патриков и той да се молите тук и благодаря. Това изпитание така се разреши, че направо му се измениха от по-така високо ниво, нали, учители и така. Благодаря на Бога. И за това, че като се качвам един ден в автобуса 108, паднах и много лошо паднах. Този крак, понеже имам разширена вена, всичко беше синьо тук също, но благодаря на Бога, че нямаше никакво осложнение, нито счупено, нито някакъв тромб. Благодаря на Бога. Амин. Друг, слава на Бога. Благодариме на Бога за всичко. Дали ще отидеме на лекар, дали ще отидеме, ето тя, благодариме на Бога за сестра Пенка, за майката на Поли, за Поли, за Димитър, еми ако бехвам и за майката на Димчо. Ако майката на Димчо беше послушала този учител, сега да е умрял. Некой е научил, тя е отвоя на Брохо Племоне, да не взима някой лекар. И тя отпада, отпада, отпада и умира. И я грабва това Пирогов. Кой ти каза? Не може! Разберете ме! Ако човека има вяра, не давайте такива хълища. Да, да дам ли аз на хората хъл, няма да ходиш на химиотерапия. Аз за себе си мога да кажа, няма да се вакцинирам, няма да хода, но не дейте да давате на човек, който няма вяра. Защото вие ще отговаряте в съдния ден. Ти защо му дай такъв акъл? Защо му дай този акъл? И то ако няма нужда, дайте да съборим всички тия болници и не се притеснявайте. Верно е. Грабят сега това. Как да го обясна на това мой приятел от Христо, от долу камък? Коляното го боли и ще ти направиха му операция 5000 лева. Е толкова и струва тази операция, 5000 лева. И добре, че той има син, тира, жията, събира пари да даде 5000 лева. Какво е това? Ами грабителство е. 5000 лева и струва операцията на колено. 5000. Болниците са търговски дружества, лекарите са търговци. Дружества не ги знам какви са, Панчо, но народа граби и сега. Брат Христо в събота, ако се молим, Бог няма да има градушки над България. Ще има градушки, защото Библията пише, градушката е създадена за наказание. Така пише Библията. Градушката е създадена за наказание. Ама тия хора там, в къде беше, Червен брак, потрошило ми всичко, къщите, ами това торнадо. Торнадото, защото в тия къщи има крадени неща. Тия къщи има крадени винкели, крадени дървета, материали, краден цемент. Наш брат, една сутрин отивам на работа. Първа смена, в 5 часа съм на спирка, той минава покрай мене, колата си изпирам. Брат Петре, на къде е? На работа. Викам, качвай се, те карам. Къде си ходил? За цимент. И къв е този цимент посред тожбе? А ти не знаеш. Безплатен. И как? Безплатен, викаме, отиваш, даваш, вика, 20 лева
пазача и той ти вика, товари колко искаш. Братко, ама този цимент утре ще трябва да го плащаш. А, ще го плащам. Ма ще го платиш, бе. Ще дойде торналото, ще довари къщата и ще го платиш. И, о, Господи, ама как ти не си справедлив? Справедлив е Господ. И аз за това ви казвам, изсвърлите от домовете си крадени неща. Утре ще дойде торналото и в София, има ли къщи, апартаменти, скрадени работи, ще се сринат. Разберете ме. Бог си ги изисква. Бог си ги изисква. Идваше, брат Христо ми даде един, как се казва, за инструментите. Наредени инструмент. Куфар. Не куфар. Кълъп. Кълъп. Викам брат Христо, той кълъп ни подари за колата от това ли го взема? От Битпазар. Защото от Битпазар половината работи там са крадени. Внимавайте, няма рък да ще станете от Битпазар да купувате. Не сте толкова чак закъсали. Абе, вика, фърли го на бутука, заедно с инструмента. Само това ми казва. Изфърли го. Сънувам, че идва един такъв, айде да не ги обиждам, циганин, грозен, и вика, този кълъп е мой. Ако не ми го дадеш, ще ти обърна колата. Вземах кълъпа и там, заедно с инструменти, колата на бутука. Разбирате ли? И утре ще се удара и ще га, ей, как се завърте това, там ударите, трябва да оправям сега и парите на този кълъп, дето труват там за колата. Разберете, Господ иска святост, чистота, искрено. Моля се за един пастир, спасени финансови злоупотреби. Финансови злоупотреби. И той викаме, това е за земята, не е за земята. Не е за земя. Снимайте с тия финансови злоупотреби. Защото ето това откровение юрише го до лице и аз вярвам, че е от Бога. Господ плаче пред тая жена и казва, много хора ще се събудат в ада. Много християни ще се събудат в ада. Защо? За това, за това, за това. За това, защото изопачават писанието, пастири. Много проповедници са мъртви. Църкви, мъртви църкви, мъртви, нямам нищо против, ятански против, който и ще да е, но говорят небивалици някой път. И не го пускам това от Бургаса и от Варна, като го видя и го гаса веднага. Подигравка с Дева Мария. Как се подиграваш ти, бе? Кой си, бе? Човече. Малко човече, пастир, завършил в Америка и какво като ти завършиш? Се подиграва с майката на Господ Исус. И затова внимавайте, мили брати и сестри, как слушате. Внимавайте. Работя на една... Нито една не сме да слушаме. Да, работя. Гледам една баба на 88 години. И аз съм Димчо и ти сте едва ли там. На БТА-то. Идвахте и ги водите в покаятел молитва. Може да сте забравили. Те тя забравили. Помниш, помниш. А, помниш. Помниш, да. Но къде е това БТА? На Цареградско. На Цареградско, преди Орлов мост там. Да, да. До комбината близо. Цареградско ще сте. Да. Са тези души, нали ви идвахте, водихте ги по клята молитва, но те бяха съгласни за това нещо, като им предложих, нали. И аз работя там. Сега всеки път, след като свърша работата, те искат, желаят да се молят. Всеки път. И казвам, да казвам, аз не съм казвала, много малко съм казвала, не натоварвам църквата, но... И какво натоварвам? Сложила съм на нея и дават храна от носът и от социални грижи. И аз трябва да разпределям храната, много други неща, които трябва да върша. И съм сложила на един котлон чиния и къстъклена, техна там от взети от Италия. И съм сложила една чиника, която е била много дебела, стъклена. Понеже друг път тя си грее супата там, на този котлон. Този път не е сложила супата, че е била леща. И аз съм сложила там чиниката. И съм включила. Мисля, че аз съм включила. Не помня, но мисля, че аз съм включила.
И съм забравила. Те дойдоха, почнаха там някакви с дъщеря се изпреди. И докато съм аз правила сандвичите, това време, през цялото време, това е нажежало. Тази чиника, аз като я хванах да я поместа, и хванах я с нещо, не е сна, хванах я с нещо, защото пикнах и видях, че е много лежа. И тази чиника, като я поместих на дъската, с не помня какво хванах да я поместих, и съм казала така. И там е и дъщерята, там е и зета. Нали? А кухничката е тесничка, много тесничка кухня. И това като гръм, тази като се пръсна чиника, то не такива, много интересни парчета бяха, малинки парчета, но кръгли. Кръгли парчета, ама толкова много, и пука и пръщи, пука и, ама много силно. И благодаря на Бога, това нещо, което се случи, аз съм се навела и аз сега не мога нищо да направя, защото съм се навела и не знам какво да правя в този момент. То фърчи, ама фърчи кухничката малко и то фърчи, ама със сила фърчи и пука. Долу балата му се изгори, нали, това, докъдето е паднало, то изгоря, защото е жешко това нещо, много жешко. На мене ми няма нищо и на теки ми няма нищо. Това парче, ама не мога да си представите колко страшно, аз така го гледам, ама не се сещам нищо, не мога да направя този момент. Нито на окото, нито на ръцете, където пипаха там, никъде нищо, защото дори тук да бека паднали, то ще да изгори. Аз си представям само лицето, ако беше, или око и нещо друго, какво ще е след това да се случи, защото те са жешки. Те са жешки и фърчати, толкова много събрах в кофата след това, от тази малка чиника, толкова чиника. Такива парчета. Ама тя е била дебела, това е много материал. Това е била дебела, с много кръгли, много... кръгли такива, много, много интересни такива. И благодаря на Бога за неговата мила. Не се пипа, значи като е горещо стъкло, не се пипа и не се слага никъде. А тя не е знаела, че е така. Аз знам, че това е. Я мисля, че е стоманена. Но искам да прославя Бога. Значи аз така и на Бог много пъти е правил чудеса. На село, като бях, се събирахме в моя дом хора от църквата. И аз бързам през деня това да направя. И вечерта вече, като се захлади, те идват вече на църква, аз бързам шишета, сложила съм в казан и гивара. С такива компоти, шишета голями, от килограм, с сокове. И понеже хората дойдоха, и аз бързам и вада шишетата, бързам и вада. А те гърват, защото то като сигурно беше вятър студен или как ли да го забравим. И те като ги вада жешки гърмат. Всяко едно шише гърми, ама гърми са толкова силен трясък, гърми. Аз в момента въобще не ми идва факъла, че трябва да се махна. Аз продължавам да ги вада, продължавам и те фърчат и гърмат. И аз съм над казана, без да ме докосне нищо, а то фърчи, ама нещо не може да се предава. Не се сещам в момента, но това е милостта на Бога. Тук в София пак така. Попадвам се с вряло олио, с моята бързина. С вряло олио се попадвам. Без да има нищо. Само така аз набързам, само водичка малко така сложих. Без да има нищо, като ми заля ръката. А то ври, то нали бържи. За неговата милост, която е незаслужена, благодаря. Стават и чудеса. Непрекъснато стават чудеса. Стават чудеса. Брат Евгений, веднъж вика, искате ли да си говорим за някой да каже някои чудеса? Ами като си ги спомня, те са толкова много директно чудеса. Отивам в църквата, в Божията църква и какво става? Събираме се и си празнуваме кога, кой, как е роден. И сега аз съм дала само една кутия бомбони. Да се почерпим, всеки го прави това. Обаче и си викам, те ще стигнат тия кутия бомбони. Ще стигнат, обаче почнаха да идват много хора, друг път малко хора, малко сестри, да. Почнаха да идват и аз. В момента те се водят, аз мисля как ще ми стигне кутията за бомбоните, като знам, че е само една. И само гледам дали някой ще се излезе през това време, за да стигнат бомбоните. Това е голямо страх и притеснение. Само една кутия бомбони, а те дойдоха много, друг път идват малко. И съм притеснял без нищо да каза, без да се моля. Знаете ли какво това си беше чудо? Когато нито един не си излезе от църквата, останаха всичките хора, а кутията са 20 бомбони. И аз съм такова притеснение,
само през цялото време се чуди как ще стане, какво ще стане, как ще се засраме, какво ще стане. И застанах на вратата вече, като почнаха да излизам. Всичките минаха, аз ги гледам с очите, с моите очи. Всичките минаха и всичките се взимат и накрая кутията останаха няколко бомбона. А те всичките минаха. Неговата милост Бог така ми е правил, че ме е водил от дома до Божията църква. Мисля, че сънувам, все едно ме е прехвърлил там, защото съм закъсняла 2 часа. А тя е започнала, аз викам, аз отивам, обаче църквата ще си е тръгнала. Все едно, викам, сънувам, как дойдох, бе, по-стана. Така си мислиш, че сънуваш в този момент. Благодаря на Бога. За Неговата милост незаслужена, пък да не говоря за болестите, къде Бог ни изпасява и изцелява за всеки един член от семейството. И така благодаря на Бога сега за Иво, който, нали, пие и пуши. В момента Бог така направи, че казва ми, той е при жена си в момента и прави им плочки. И те ми казват, сега дойдоха, че викам, бе, Иво, викам, какво прави, баща му се пита, може ли да прави, може ли да работи. Той иначе слага, умее плочки. И те викат, ами слагам, а викам, той не може да стане, а сестра Радка, викам и брат. И казаха да ходи да им прави плочките. А викам, аз им казах, че той не може да става. Той ще става, но става след обяд, от алкохола, от цигарите. А те сега какво ми казаха? О, не, не! И внучката вика, баба, той почна да става. Ама ние, вика, го представихме в молитва в църквата. Но той почна да става и почна, вика, да не пие чак толкова, колко пиеше и да пуши. Благодаря на Бога, нали, да се моли Бог напълно да го доведе най-вече до покаяние. Да благодарим за всеко подобрение. Не може да се избра от милостите на Бога и чакам с надежда. Да. И за Бога е всичко възможно. И тази баба, нали, те се молим винаги, обаче тя ми казва, знаеш ли какво? Ти когато дойде, аз вярвах само на Дева Мария. Обаче сега вика, разбрах, че Исус Христос, че той трябва на него, но аз се молим на Дева Мария. Викам, да. И вика, какво да правя сега? Не знам какво да правя, не хода на църква, не мога да хода. Обаче казах на Господа, Господи, ако ти си с мене, ако ти си в този дом, ако ти искаш да ми спасиш, нека да мине едно бело пиленце през прозореца, там където е в кухнята. Нека да видя това нещо, нека да ми го покажеш. Нали, аз се казвам на някои неща, които трябва. Или като пиленце бяло, чисто бяло, вече почва редовно да ми минава под прозореца. Нали, благодаря на Бога. Ето, тя не ходи на църква, не казвам, че не трябва да ходиме. Не може да, 88 години. Не може да ходи, тя гледа зет, дъщеря е болен. Но благодаря на Бога и вярвам, че Бог работи. Вярвам, че... Всички пиленца са в ръцете на Бога. Искам да свидя точно нещо за събота. Да. Брат Пантелей излезе от църквата и започна да тича, да скача, да дига краката и вика, мога да ходя. След молитвите и след това вика, чувствам прилив на тим. Направо почна да скача и вика, ли тук ли чиних? Тук ли? Те му казваше, че иска да е. Добре, да каже той. Е, няма го. Да каже той. А, не съм го видял. Извинявай. Добре ли ти изкръка? На другия ден пак. На другия ден пак не си добре. Но все пак това е... Защото на другия ден... Става сфера. Питам, молих, продължихме да се молим. Дори приложихме това, което аз, което ми се откри, че трябва заедно да се бавя. Да, бабата знае. Приложихме. Но болките започнаха отново, още на другия ден, да се може да кажа. Но чакам пак. И пак, не, мисля, дори веднага си поставих въпроса, все пак е факт това, че непосредствено след молитвеното събрание имаше едно подобрение, осезателно подобрение, и това е най-малкото знак от Бога за нещо, което още не разбирам какво още трябва. Еми, нещо си се усъмнил. Това, че не разбираш.
водата и почна да потова. Да. Това му казахте. Не, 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 маловерието. Ще бъдем отново. Още свидетелства после. После други свидетелства. Да, добре. Ами да се изправим и да се молим. Слава да бъде името Ти, Всемогъщи Боже, Отче Святи и Праведни, погледни на нас през кръвта на Господ Исус Христос и помилвай ни и благослови ни със здраве, със сили, със бодрост, със изцеление на душите и телата ни, със изцеление нашите братя и роднини, приятели, далечни и близки, както Светият Апостол ни съветва да се молиме за високо поставени и ниско поставени. И те молим и за мир в домовете, мир в църквите, мир в държавата ни. Господи, помилвай ни, слава да бъде името Ти. Моля би Ти, Души Святи, и в името на Исус, мили сега от глава на глава, от сърце на сърце, мили през телата ни, от темето на главите ни, до пръстите на краката и ръцете ни, Твоята сила на изцеление да мине през нас. И моля би Ти, изцерявай и премахвай главоболия, изцерявай очи, изцерявай уши, изцерявай крака, изцерявай ръце, изцерявай крена, изцерявай кости и стави, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, панкреас. Молим Ви Те, ето, Вили Стоянова си отиде сега, ние Ти благодарим, че тя е по-добре, защото знаем мнението на лекарите за рак на панкреаса. Също те молим и за Мария, която е болна от рак на панкреаса в един период. Ние Ти благодарим, че тя е добре. Да. Господи, и за другите 10 души, които са болни от рак, всички се подобряват. Моля Те, нито един да не отпадне, но всички да бъдат изцелени. Слава да бъде на Ти. Молим и Ти, изцелявай стомаси, изцелявай жлъчки, изцелявай панкреаси, изцелявай котки, стави, жили, мускули, кожи, изцерявай генитали, изцерявай душевни болести. Молим Те, смили си за душевно болните и мъчваните заради вярата. Молим Те сега за тези хора, които ще представим началото на молитвата. Представихме и сега за следващите, за Даниел, за Таня и за Иван, за Райна и Сашка, които са в Канада, за Иван и Кана. Молим Те за благословение на Иван, брат Иван от Мрамор, Господи, той остана сам, почина брат му, майка му. Милост, Господи, Ти му бъди и баща, и майка, и брат. Слава да бъде името Ти. Молим Те за Радостина от Доброславци и за нейния син, на Силвато в училището да излъже. Господи, дай му сили да устои на тия. Лекари ли са, какви са, да карат детето да лъже. Моля Те, Господи, благослови майка му, благослови баба му Емилия, която сега ще отиде. Молим Те за Здравка от Божурище, за сина и Жори, за дъщеря и Яна. Благослови Любомила, благослови сестра Веска, Имела, Сарка, брат Пламен и Нева, Мартин, Стела и Елиса, Димитър, Емануела и Християн, и цели ги, Господи, и помилвай ги. Молим Те за сестра Мариола, за синовете и Димитър и Иван, за внуците и правнуците. Молим Те за брат Коста и дома и семейството в Германия, за Кръсти от Писара, дома и семейството му, за Цветан Павлов, Господи, и за брат Крум Мирчев, оперирали са простатите им и сега са
много по-зле, през 15 минути тича до туалетната, моля те и цари ги, Господи, било за Цветелина и приятелката на Елия, за Румяна, за Боряна, за другата Боряна, Боби от Ботевград, молим те за Ценка, за Емил и Михаил, молим те за Лазар, за Душка, Маргарита и Теодора, молим те за Димитър Ярчев, молим те за Димитър Иванов, молим те за Калин, Дорина и Мина, Старина и Мина, молим те за Добринка, за сина и снаха и внука й, Господи, милост за Томислав, за Теодор, за Самуил, милост и за Добринка, милост за Димитър и Естир, дъщеря му, милост за Таня Шелхон от Швейцария, милост за Нина Бутова, Господи, помогни да разбере защо си спрел да отговаряш на молитвите и защото се е съгласила с Ерес. Милост за Ради Василев и за Иванко от Гърция, милост за Ивана, Мария, Лили и Наде от Пещера, милост за Явор Лазаров от Цар, милост за Петър и Елмира, за Ваня Румен и Ростислав, милост за Антуанет, Васил, Цецка, Иво, Цветелина и внучетата на сестра Цецка, милост за Мария Штурм и семейството в Германия, милост за Явор, за Радка, Красимира и Доротея. И Доротея. Милост за Русица Галена, милост за Цветанка и Валентина, милост за Георги и Кристина. Господи, смени се за сестра Кристина, тя е на възраст, помогни и укрепи здравето й. Молим ти за Бойка, за изцеление. Амин. И защита след операцията. Амин. Милост за брат Кал, Колев, сестра Пети и Петте и синове. Амин. Милост, Господи, за сестра Хилда от Израел и брати, получил инсулт, да бъде изцерен от инсулта, както брат Георги получава изцерение. Молим те за Веселин и Вале от Хюстън, Тексас, САЩ. Помилвай ги и укрепи, утеши ги, Господи. На Веселин баща му и сестра му си отидаха, починаха. Молим те за Николай, за Давид, за Яков, за Мирослав, за Цветелина, за Ели, за Бонка и за други брати и сестри за задумяване. Молим те за Тодор Патриков и дъщеря му в Испания. Молим те за брат Тодор внука на сестра ми. За здраве и спасение. Молим те за сестра ми Ана. Укрепи здравето и силите. Молим те за брат Христо и чедата му за спасение. Молим те за брат Панчо и родствените му. Молим те за сестра Ценка, Боремира и синовете и опази го този свят. Молим те за Янко, Катя, децата и внуците. Молим те за Кирил, Елена, Владимир и малкия Кирил, опази го. Хазарта, Господи, защити го. Молим те за Русица, Йонка и Ангел. Молим те за Русица, Наташа, Райна, дъщеря и внуци. Господи, молим те за брат Евгений, за Елка, за Тинка, Евтинка, за Искра Тонева, за София, за Нина Парушева и за Ради. Молим те за Първолета, за Димитър, за Верка, Симеон. Молим се за Спаска Панчева, за изцерение, получила нещо, не знам като удар. Мили се над нея. Молим се и за Латин, и за Весела. Молим се за Радка, Фисия, Симеон, Димитър, Мирослав, Мартин, Надежда, Петър, Милка, Надежда и Георги. Милост за сестра Тонка и Иво. Амин, амин. Сестра Иванка.
за брат Иван и семейството, за султана Таня Димитър, Радослав и Невена. Молим те за Сашо, Ани и Алекс в САЩ. Молим те за Боби, Мария и Веско в Австралия, в Австрия. Молим те за Иван, деца, чата и внуци. Молим те за Иван, дома му, чадата му и внуците му. Молим те за Георги Брешков, за Борис и Димитър, Милост, за брат Танко и Валя от Дупница. Имо за Густаво, Лорде Мария, Андрес, Мириам, Андрес, Иве от Мексико. Молите за Тодор и Маринка, Емануил и за родствениците им. Молите за Ценка, Мартина, Ивайло, Стефан, здраве и церени и защита. Молите се за Християн от Благоевград, за покаяние на майка му Валентина и баба му Лептора от окултни грехове. Молим те за Виктор Пятницки и Станка, молим те за Кинка, Димитър и Божидар, молим те за Татьяна, Стоян и Даниел, молим те за Мария, Здравка и Радослав, Милост за Георги, Вирджиния, Лиляна, Валентин, Мария, и Андрес. Молим те за Емилия, Георги, Йоанна, Пламен, Спирос, Румен, пастир Румен, съпругата му Таня, синът му Давид от Кипър. Молим те за Илия, за дома и чадата му от Ямбол. Молим те за Мариана, Георги, Димитър, Стефан, Стефка, Юдар, Юдарай, също от Кипър. Молим те за Радостина, Сашка и Георги от Бяла Слатина. Молим те за Цоньо, Маргарита и Светло от Килипарево. Молим те за Богина и царението на Александра. И за Александър и Богинка. Молим те за доцентлия професор Владимир Христов, за жена му, за Вероника, за Веселин сина и молим те за Димитър Коруджев, молим те за Ефросина и Степанка, молим те за Димитъра, Станка, Димитринка и особено да молим за това момче Любослав, Господи, пален отличник и сега блокира. Заплете се с тия антихристи. Моля те, освободи го тия лъжливи приятели, това момче пропада. Молим те за Виктор и Натка, молим те за Радка, Георги и Надежда, Надежда и Рая. Молим те за Съвка, Стоян и Виолета, молим те за Георги и Пламен и семействата им. Молим те за Галина, дъщеря и Тодор и внуците им. Молим те за Ева, молим те за Теменушка, дома и чадата й, молим те за брат Иван и семейството му. Молим те за Божидар и родствениците, молим те за Маргарита и сестра Ани, молим те за брат Иво и семейството му, за малката Бойка и за всички присъстващи на това място. Господи, помилвай ни, молим те за всички наши сънародници, пръснати по лицето на целия свят, където и да са, пази ги и помагай им, Господи, пази ги от бедствия, от катастрофи, пази ги от болести, пази ги от разбойници, от престъпници, от крадци. Молим те, бъди с нас и домовете ни. Молим те, нека Твоята сила на изцеление да ни придружава и пази днес и нощта си в утрешния ден. Господи, помилвай ни и сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както
земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата от веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради наше спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и сам човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страдан и бе погребан и възкръсна на третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди и живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духът Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славаме на радост от Цар Сина нам и който да е говорил чрез пророците пред нас свята, Вселенска и Апостолска църква. Изповядваме ново решение за освобождаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Така, може да седнете и нека ви да участвате в една помола. Да. Когато се молих за различни видове болести, значи виждам една опашка от хора. Отпред Исус, по-висок от тях, поне с една глава. Полага ръце върху главите им и се моли за изцеление. По повод на пневмонията, а и не само на пневмонията, всяка болест е един вид пожар. И ако не приложите вода, то пожар естествено ще се разгори. Един път аз стигнах до такова състояние. И то наистина не предприех никакви усилия да почна да се лекувам и стигнах не до пневмония, но близко до пневмония. И трябваше поспешно в Пирогов да хода. И тогава пих лекарство, но това беше сигурно преди 35 години. Случвало се обаче такива случаи, при които съм дигал температура 39 градуса вечерта, сутринта бях на работа. Също след обеда, в тежко състояние, направо не можех да стана, но следващия ден бях на работа. Това са чудеса. В този случай не мога и да приложа лекарство, просто Бог ме изцеряваше. Така че, според вярата на хората, който иска да пие лекарство, да го прави. Който иска да пие билки, да го прави. Ако му помагат, слава Богу. Значи Бог се е намесил. Ето, Бог се е намесил в химиотерапията на нашия брат, който е бил с рак на аортата и брата е жив и до днес. Има и други. Но има и такива, които без нищо са изцерени. Така че да бъде според вярата. Бог да ви благослови. Амин. Но аз продължавам да предупреждавам, защото съм свидетел.
един голем пророк от Божия църква. Беше от Казанлък. Той е пророк, да не говорим имена. Разболя се брат Георги в младост. Георги Божията от Божия църква. Събрахме се и там, от техния молитва. Молихме се и след молитвата той е пророк, на който те много държат. Той каза, ако потърсиш медицинска помощ, ще умреш като цар Аса, който потърси лекарите и умре. Ако не потърсиш медицинска помощ, ще живееш. Бог ще ти изцери. Но след това изведнъж се обърна към мен и казва, на тебе Бог нещо ти е дал за мен. Викам, така е, даде ми, но не е за пред хората. Трябва да ти го кажа вън в коридора. Не, говори тук пред хората. И аз му казах. На тебе Бог ти е дал такава дарба. И ето тая дарба, че тя продължава да действа. И той знае, че на мене Бог нещо ми е дал. Той знае, Бог му казва. Духа му казва. Но ти си изневерил на жена ти, от тогава не ти говори Святия Дух. И ако брат Георги не потърси лекарите, ще умре. И като кръкнаха срещу мене, защото беха цялата група от Божията. Ти ли бе? Кой си ти бе? Ти знаеш, че това брат е най-големия пророк в България. Бог му говори. В момента Бог не му говори. Той има тая дарба. Говори му друг дух. Святия Дух го нема тук, след като изневерил на жена си. Това не е верно. Той само е помислил. Това говорят пророци. А той каза така. Тихо! Млъкнах. Вярно е. Една мръстица ме съблъзи. Една мръстица ме съблъзи. Знаете ли какво стана с брат Георги? След два дена умре. И дойдоха му направиха аутопсия, покал му се апандисит. Ако беше потърсил лекарите, щеха да му резнат апандисит и да живее. Затова скачам така, когато се говори. Не търсете лекарите. Търсете лекарите всеки. Ето Панчо накрая добре го каза. Кой е убеден, може без лекар. Който не може да оди и да търси лекар. Но бронхов пневмония и ти казваш на хората да не търсят лекар. И той, който казал на Димчо, на майка му да не търси лекар, знаете ли какво ще стане с него? Ще се събуди в ада. Ако тя беше послушала, тя беше послушала и вече умира. И баща му вика бърза помощ, карвате и лекари, какво чакате? Какво чакате? Ами казаха ми да не взимам антибиотици, защото са много отровни. Еми, не взимаш, ама надора ще вземеш. Па не е чак толкова отровно, толкова хора са взимали антибиотици и не са умрели. Нали? Той е прав, ако имаш вяра, ама има я за себе си. Идейте да... Внимавайте! Нали го познавате, брат Иван, дето почина там, на сестра Мария? Не боли, нали, брат? Да. Такива пророци от Божия църква отиват от брат Иван, детето му е болно и казват, нема да викаш лекар, защото ако извикаш лекар, детето ти ще умре. И детето му умира. Идват правят аутопсия на сина му и му казват, вие заслужавате да ви карам в затвора. Детето е получило спукване на апандисит. Защо не извикахте лекар? Защо? Защото лъжи учители от Божия църква са им казали, викаш ли лекар, заминаваш. Какво значи викаш ли лекар? Библията пише за лекарите. Лекара да бъде на почет в твоя дом. Да бъде на почет. Имаш един желязко на времето в квартал Подуяне и целият район квартал Левски го познахме,
Желязко ходеше от доктора Желязко. Значи от къща на къща. Дойде, погледнете, той си специалист. Направи това и това на детето, айде, и си отива. И си отива. Лекарът да бъде на почет. Е, всичко сега не е само медицината. За болекарите не е ли така? Една сестра отива на лекара за болекар онзи, най-известната за болекарка. Тук в София много народ при нея, много. Направи един зъб и пред нощта вика, аз си казвам, боли ме от студеното, боли ме от топлото, боли ме от сладкото. И тя го залепи го и през нощта пишни от Бог. Е, за болекарка ли да е? Ми добра за болекарка, много известна. Обаче тя прави грешки. Сестра Теменушка на Панчо. Жена му ме прати преди за болекар на площад Славейков. Много известен. Помниш ли пак? Направи тук един зъб и аз му казвам, човек, абе боли ме, не може да те боли. Е как не може да ме боли? Аз си внушавам, че ме боли. Абе боли ме, че мъж ти бе. Залепил си го отгоре, не си изчистил, как се казва там? Кариес, или... И той е зъб. Да. Ходих още един при него, той ме чука там. От чукането не ме боли, но ме боли бе, нощо време ме боли бе човек. И тук ми изби, гной ми изби тук, отгоре. И той е зъб. С него имаш неприятности, други заболекари. Е, какво да кажа, най-известният заболекар. А като му кажа, че боли, той вика, не може да те боли. Как да не може да? Така и с лекарите. Ето това, което е казала за болекарите. Благодарим и на Бога. Благодарим и на Бога, че им е дал и знание, и разбиране, и усещане това какво трябва да направи. Но не дей ти дава съвети. Нема да взимаш лекарство, нема да взимаш билки, нема да взимаш това. А това, което и казах на Вили, нали, преди малко. Може да взимаш билки, може да взимаш лекарства, може да взимаш, но не им отдавай слава. Това Бог не обича. Благодарение на еди коя си билка, аз съм здрав. Не е благодарение. Ако не е Господ, билката не може да ти помогне. Не може. Няма никаква сила. Е, сега по телевизията всички болни, които излизат от болницата, казват благодарение на лекарите, ние сме здрави. Ева, това е, нали чухте, кой за това има? Не помня, кой го каза, Димчо, помниш ти бе, нека каза, българите имат един голям идол. Българите се кланят на един много голям идол и той се казва научната медицина. И аз съм ви казвал в този случай. Тя е химиотерапията, е плотно научната медицина. Научната медицина. Бранков беше и царен в раковата болница от рак на белия дроб. И след него се разболе директора на раковата болница от рак на белия дроб. И отидаха едни братя да му говорят на вето, Франко беше и царен. Искаш ли да се помолим и за тебе? Една трека. Не, аз не вярвам в божествените и царене. Аз вярвам в постиженията на научната медицина. И доктор, какъв беше, Нушмов, не му помогна научната медицина. Не му помогна. На други може да помогне. Ама на него понеже казва, аз не вярвам в Бога. А вярвам в научната медицина, Господ се отстранява, айде сега научната медицина да ти помогне. Няма да ти помогне. Брат Петре, кажи Бойче. Добави там една жена, като каза за рак на белия дроб, болна от Елена, се казва от рак на белия дроб. Каква е тая, Елена? Твоята молитва. Елена, просто една Елена. Елена е болна. Тя вярваш ли? Ами, не знаеш. Не, не много. Тук имаме 200 души, 200 души вярващи, наши брати и сестри, ние не се молим и за тех. Ти си едната и другата е Боримира, която предлагате хора невярващи да се молим и за тех. Няма да бъдете. Директно ви казвам.
Питайте ги тия хора, вярваш ли Бога? Не вярвам. Няма да бъдеш. Разберете го това. Не, тя не казва категорично. Няма Господ да се откаже от думите си. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, ще бъде осъден. Защо няма да бъде осъден? Защото Бог е допуснал тая болест, за да призове Бога, за да се обърне към Бога, за да се спаси душата й. Защото за Бога е важна душата на тая жена. Не тялото, душата е важна. А тя като се инати не иска да се обърне. Ели като вие я лъжете, че Господ ще изцери, а той няма да изцери. Няма да изцери. Съжалявам, че го казвам, но Антонио ми казва, други ми казват, брат Христо ми казва. Брат Илия Миланов бил проповядвал и казал, Бог изцерява безусловно. Това не е верно. Аз трябва да питам брат Илия дали го е казал. Да, но ако го е казал, това не е верно. Нема безусловно изцерение. Нема безусловно спасение. Няма такова нещо, това е лъжа. Ами оня човек там, дето Господ го изцери, гадаринеца, имаше ли условия? Вие откъде знаете? Дали майката и бащата на гадаринеца не се викали ден и нощ за изцерение? Знаете ли, че ние ходихме с Димчо в Благоевград при едно такова момче? Знаете ли какво красиво момче, като той гадаринеца живее в гробище? Ама знаете ли какво прави майка? Майка му излиза на магистралата там. Нали знаете какво правят на магистралата? Да, да, да. Мъженка, зай отива на магистралата. А бабата се занимава с магиосност. Занимава с окултизъм и той е там в гробището. Еми, тая майка вика, бащата вика, родините викат за това момче, Бог ще го и цери. Не се обадиха. Какво стана с това? Петър. Петър Сотиров щеше да ни се обажда, не се обади. Не се обади, защото тая дето ходи на магистралата, той нещо и направил предложение. И тя вика, какъв християнин е това, какъв пастир е това. Какъв пастир? Той е пастир. И такива са около нас. Така че и Боремира и ти опомнете се. И Цецка го правеше също на Николай. Но сега ги питам. Повярваш ли Бога? Не вярвам. Искаш ли да повярвам? Искам. Ето един мирен договор. Ако повярваш, той е договор. Изключиш мир с Бога, Бог ще изцери. Иначе ти си във война с Бога. Невярващия човек се намира във война с Бога. Бог ще го помете и няма да го изцери. Разберете. Ама Бог, нали, е много милостив. Много е милостив. Но също така е огън, който поярва. Огън, който поярва, виждате какво става по целия свят. Пожари, катастрофи, вулкани, градушки като портокали. Това е идва последно време. Това е идва Божия гняв върху целия свят. Земята ще бъде, аз да направих това, тази жена е чула от думите от устата на Исус. Земята ще бъде опустошена. А той плаче. Вика целия в сълзи Исус и плаче. Земята ще бъде опустошена. Църквите са мъртви. Пастирите и проповедниците са погинали. Те не знаят, че са погинали, тия проповедници. Които говорят за братя на Исус и други лъжи, те пътуват за ада, те не знаят къде отиват. Те си играят с огън, ще играят рок музика в църквата и викат, тук ние се различаме, ще си играем. Една голяма част. Само една дума да кажи за Дева Мария, къде се намираш? Вижте, ще кажа. Една голяма част от тях го намират това за бизнес. Занимават се, събират хора, събират средства, градят. Събират пари, събират сгради. Сега къде беше в Силистра и правят там голем хотел. Там да идват от цяла България вярващи, на техните богослужения, да може да танцуват там техните музики, техните рок-концерти.
Вижте какво става. Давайте да се събуждаме и да се молим и да викаме Господи Исусе милост. Исусе милост! И да живеем праведно, докато се молим. Ама не може да. Бягайте от греха. Не може да се правят далаве. Не може. Може ли да каже да още едно чудо? Да. Казвай. Един ден, когато бях втори курс студент, по-скоро през нощта, явно Бог ме, тогава не съм го осъзнавал, но сега разбирам, Бог ме е подбудил да изпия една чаша лимонов сок. И жестоко ме заболя апандисит. И боли и не спира. Отиваме в болницата, лекарите викат за операция си. В случая Господ ме подбуди да го направя, защото аз нищо не усещам. И апандисита беше предскупване и сигурно ще да получа перитонит. В случая Бог се намеси по този начин и благодаря на Бога. Две неща, които станаха просто два дни, може би. Едното е на мои близки дъщерята, напоследък я боли глава, много често. И сега те й казват, ама внимавай, след какво так почва да те боли глава. И това е ясно, добре ще внимавам за по-нататък, но бях съгласен да се помолим и момичето също, което беше важно, да тя да се съгласи. Така съгласиха се и да направи отричане от така наследствените грехове. И вярното е, че през това време бяха пратили някой да вземе нещо обезболяващо. Но проблема е, че може би то щеше да действа за малко време. Благодарим на Господ, че спря да я боли главата трайно. Не е въпрос само за момента. И другия случай, леля ми, която Господ здраве да й дава, нещо се е случило и казва, боли ме окото. Казаха ми, че е зачервено и аз се опитвам да видя така на огледало. А тя има операция на другото око от перде. Но лоша операция, не е добра и вижда частично. Някак си една част от полето не вижда нищо. И аз се опитвам да й говоря два дни, три дни, така се чуваме и говоря, казва ми, абе, зли там споменава някаква позната аптекарка. Помоли я да ти даде такава вода за промивка на очите. Да. Тя е чиста, имаш възможност. Съжалявам и казвам, съжалявам, че нямам да ти донеса, има едни чашки, аз трябва да й купя такава, в които може да си промива човек окото. И тя вика, казвам, може да си го напрашила, може да е нещо простичко, направи. Да, а тя се страхува, аз ще ослепея, то е око, това много е важно. Вика, разбирам го, ма направи обикновеното нещо, нали? Каквото така може би на третото обаждане казвам, че като човек пък няма никаква възможност, нека да се обърне към Господ. И той е властен и силен и милостив. От една страна ни приканва по този начин да се замислим, да се обърнем към Него и същевременно да направим каквото е възможно по силите ни. И тя вика, нещо падна от окото ми. Нещо падна, вика, от окото ми и сега не ме дере. Еми, викам, благодаря ви на Господ. Какво да кажем друго? Слава Тебе, Боже! Еми, тетка знае за Катя, за съжаление. Отишла в... Тя беше от Пловдив, Катя. И като прогледа, отишла там и станала в църквата.
Леляката, тя идваше в кръв. Да. Да. Искам да ви кажа така и така, така, така. Сядай, това не е верно. Ние знаем как ги изцерява. Вика, много ви заболя. Е, какво да кажа за това пастир? Да, кажи ми какво да кажа. Сядай. Ние знаем как ги изцерява. Кой ги изцерява? Човеците ли? Аз не ги изцерявам. Бог ги изцерява. И тя е казала точно така, както си се молеше той, аз видех, че нещо се свлече от окото. И каза на сетка, казала нещо се свлече от окото ми. Тя е малко и сега да слушам. Ама тук блесна нещо в другото ми око. И блесна. Блесна и прогледа. Сега дай, ние знаем как става ти изцерени. Как, какво знаете? Кажете това, дето го знае. Какви са тия братия пасти? И фалшиви са, казвай. Обаче първо тя идваше в дружба, нали? И първо Бог изцери инсулт, тя беше от инсулт. Ти като се молеше църквата, като се молеше, Бог изцери от инсулт. И след това окото и, нали, при там, където имаш евангелизация на отбор, тогава окото и на първото инсулт беше изцерена в дружба, когато се моли. От инсулт, тя не го е казвала, може би. На мен ми го е казвало и благодаря на Бога. Че Господ ме и цари, вие, нали, знаете, вече тя дойде и като тя не може да вижда и двете очи. И ние й дадохме да отвори Библията, отвори Библията, отвори я така и почне да чете. И почна да чете и царето на Нееман. Така без очила прочете една страница и Лазар я снима тогава. Да. Как го чете, как е освободен. Ние знаем как ги изцерява там. Какво значи той брат пастир? Не, той не е вярваш, той не е християнин, той е чиновник там. Казал е, тук ще стоиш и на воля и няма да им даш да свидетел. Защо? Защото тия свидетелства насърчават хората. Али? Но трябва да внимавам. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, въобщението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата на Господ Исус Христос, на това място, на всички места в град София и цяла България, в целия свят, сега и до века. Амин!